Я ж как юридил угрозы тут, а? Я то сих пор сами. А? Я как юридил угрозы тут сам заблюдал. Добре. Бурито взяли вот? Не. Ты видишь, ты пече мириш, мириш! Може се и че нагоре. А тя я маха 450, 600. Но за тук са добри. Затвори си очите сега и търси ви братя. Като гледаш и свириш, повече рам ти от тя. Прав се за рамта. Играй си тук с джуките първо. Мисли за затулянето. Така трябва да си подредиш пръстите, че да не ги мислиш.